Разбрахме се, че търсиш обезщетение от 60 000 лева за изнасилване. Моля, станете. Съдът влиза. Продължаваме заседанието. Съдът пристъпва към очна ставка по искане на защитата на подсъдимия. До кога той адвокат ще тормози жена ми? Вече всичко ясно за този извод. Спрете да подскачате на всяко мое разпореждане и не че ще ви глоби и ще ви отстраня от залата. Вижте, че плаче. Последно предупреждение. Имате думата за въпроси. Тази нощ отишли в заведението, където бил подсъдимия. Защо? Имах нужда от разтоварване. Отдавна не бях излизала никъде. Просто отидох. Спонтанно. Самата нощта. Не би да сте имали скандал със съпруга си? Някой трябваше да остане пред детето. Същия въпрос и към съпруга. Моля, отговорете на съда. Какви е преди това семейен скандал и защо не предложите за нас? Тя е по-долетна. Сама може да решава. А и тръгна веднага. Аз бях в банята. Вие тръгнахте ли след нея? Не веднага. Мина малко време и се притесних. Видях, че е забравила телефона си. След това тръгнах след нея. Отне ми време. Минах през парка напряко. Добре, благодаря. Съжалявам, че ви е неприятно. Но когато подсъдимия се появи за това, с какво направихте? Ми поиска си. Ако се обадите още веднъж без разрешение от съда, ще ви отстраня от залата. Моля, отговорете. Нищо. Оплаших се. Побягнахте ли? Почнахте ли да викате? Не. Защо? Не знам. В лицето ми имаше нещо, което... Какво? Не знам. Имаше нещо в погледа му, което... Какво? Не знам. Просто бях в шок. Бяхте ли пили? Малко бях. Какво? Уиски? Не. Каква водка? Не. Може би. Според бармена, двамата сте спили 100 грама водка,
100 грама виски. 2 пъти. И после какво стана? И той ме изнасили. Как точно стана това? Възразява. Госпожо, потвърждавате ли показанията си дадени на досъдебното производство? Потвърждавам, да. Той почна да ме бие. Господин председател, процесът е при закрити врати. Нека да отговори. Моля, разкажете накратко. Той се приближи и се надвеси. Седна в мен и после ме... Той... Когато го ударихте с камъка, беше ли вече осъществил акт? Не знам. Не помня. Просто го ударихте? С коя ръка? Не знам, май слява. Моля съдът да предяви доказателство номер 3 на пострадалата. С този камък. Да, с този. Имате ли още въпроси към свидетелката? Аз имам. Спомняте ли си, подсъдимият имаше ли пръстен с камък на ръката? Да, имаше. Моля да предявите на пострадалата веществено доказателство номер 2. Моля, покажете на съда белегът ви от пръста. Благодаря. Продължете, колега. Видно от данните по делото, на 3 юни 2022 година, около полунощ, подсъдимият се е запознал с пострадалата в нощен бар 24+, близост до парка. Пили се алкохол, разговаряли се, след което жената си е тръгнала. Малко след това е излязъл и подсъдимият. Този човек още в бара е имал ясен умисъл да осъществи полов контакт с пострадалата без оглед на волята й. Уважаеми господин председател, уважаеми съдебни заседатели, смисълът на правосъдието е разкриването на истината и наказването на виновните. Ако ние постигнем това, значи сме постигнали справедливост. Не би да сте имали скандал със съпруга си? Отдавна не бях излизала никъде. Просто отидох. Спонтанно. За кой си се направила така? Не съм излизала от 3 дена. Детето беше болно. Ама щеше да знаеш, ако си беше вкъщи. А с кой по цял ден се чаташ? Питахте нещо. Остави ме. Боли ме глава. Никъде няма да ходиш. Остави ме! Личи си, не чакай. Елена! Елена!
по делото безспорно бе установено, че подсъдимият Йосифов след употреба на алкохол е пребил и изнасилил пострадалата Михайлова, като й причинил средна телесна повреда, спукване на лицева кост и трайно увреждане на зрението й, с което осъществил състава на член 152, алинея 4, точка 4 от наказателния кодекс, което представлява особено тежък случай на изнасилване и се наказва с лишаване от свобода от 10 до 20 години. 10 минути почивка преди последното пледоария на адвоката. Потърпи още малко. Скоро ще бъдеш богат. И ще пътуваш където му искаш. Не издържам. Не издържам повече. Какво? Искаш да пратя невинен човек в затвора? Да лежи твоята присъда? Слушай, Кучко! Трябваше да се чукаш с него, а? Късно е вече. Ще ти лепнат и 5 години за лъжи свидетелство. И само не си помисли да кажеш нещо, което не трябва да чуваш. Ще те убия и ще те лежа. А детето ти ще го пратят в приют в Копелецето. Разбрахте ли се? Елена! Ще кажеш, че той те изнасилил е бил. Иначе ще го тресна още веднъж по главата и ще лежиш в затвора за убийство. Ясно ли? А детето ти ще го пратят в социалните. Разбра ли? Трябва да поговорим.
Свидетелката Михайлова няма. Очевидно си е тръгнала. Продължаваме без нея. Моля, колега. Уважаеми господин председател, уважаеми съдебни заседатели. Това, което не знаем със сигурност, може да бъде разкрито чрез косвено доказателство. Знаем, че съпругът Йовчев е звъннал на 112, веднага след като е намерил съпругата си изнасилена и прибита. Знаем, че не е лежал подсъдимия в безсъзнание. И знаем, че е валял дъжд. Обаче, видно от снимките на местопрестъплението, земята под гърба на подсъдимия и неговия гръб са сухи, което съпоставено с мокрото тяло на пострадалата не се връзва. Изглежда, че подсъдимия е бил изнасилен. Жената е изнасилена. Направих си труда да погледна кога е завалял дъжд в 0 часа и 32 минути. 0 часа и 40 минути съпругът се обадил на 112 и това е зафиксирано със сигурност. Което излиза, че моят доверител не е могъл да бъде изнасилвачът на жената. Няма как. Искам да обърна внимание на съда, че съпругът е левичар. Ако ударите бяха нанесени от моя доверител, който ударя жената с десната си ръка, на която е пръстена, то бе ще бъде от лявата страна на жената. А той е точно обратното. Ето тук. Следователно ударът е нанесен от човек с лява ръка. Същото и с камъкът. На моя доверител белегът е лявата половина на главата. Ако пострадалата беше замахнала с камъка, ако защото камъка беше в нея, то тя щеше да го удари, както е казала, с лявата ръка. И точно тук трябваше да бъде белег. Тук няма нищо. Не сте подписал граждански иск за обезщетението за неимуществени вреди на всяка страница. Бихте ли подписали? Продължете, колега. Защото смисълът на правосъдието е да открива истината и да наказва виновните. Ако успеем да сторим това, значи сме постигнали справедливост. Съдът дава последна дума на подсъдимия.